което може да обясни катастрофалната повреда. Джон Гория работи 9 години като старши експерт за борда по безопасност. Щом има изпаднал двигател, веднага трябва да се проверят докладите по поддръжката на самолета. Свали се двигателя в края на март. 8 седмици преди инцидента, левият двигател е бил свален за ремонт. Това, че един самолет е бил на ремонт точно преди катастрофата, веднага повдига много въпроси. Ще отида до Тулса, за да огледам. Ако разследвате катастрофа с вероятни проблеми с поддръжката, трябва да посетите хангара, в който е ремонтиран самолета. Защо пилонът се е счупил, не е единствения важен въпрос. Отнява ли те? Изгубих мощност от моята страна. Загубихме първи двигател. Два от трите двигателя на този DC-10 продължават да работят. Самолетът разполага с достатъчно мощност, за да се издигне безопасно. Дори при загуба на втори двигател, пак ще разполагате с достатъчно мощност за издигане. Но по някаква причина опитните пилоти не са успели